аварийна талента. В ремонт са следните пътни участъци. Якоруда Разлог, Елхово Бургас, Севлиево Габрово, Бобов дол Жедна, Ребърково Елисейна, Турян Карнари и Чепеваля Рожен. През изминалото денонощие на територията на страната са станали 17 тежки пътно-транспортни произшествия с 20 ранени, от които двама са опасни за живота. За района на столицата са станали 145 леки и 3 тежки пътно-транспортни произшествия с 4 ранени. Съюза на българските автомобилисти напомня, че преди дълъг път на телефон 146 може да проверите пътната обстановка и за затворени пътища по вашия маршрут. Чухте информация от Национална служба пътна помощ към Съюза на българските автомобилисти. Добро утро. Добро утро. Отборът на ЦСКА стана есенен шампион в футболната ни група. След успех с 1-0 срещу Ботев Пловдив в матч от 11-ти кръг. В другите играни вчера срещи Хасково Черноморе 0-1, Локомотив София Берой 0-3. Constanța și 13 grade la Timișoara. În capitală astăzi, Cervaria, Vin și cel mult 18 grade după amiază. Acum în București, 10 grade și 762 de milimetri, coloană de mercur, presiune atmosferică. Мъжкият национален отбор заема 20-то място след първия състезателен ден от квалификациите на световното първенство по спортна гимнастика в Нанин, Китай. С първа оценка до момента е съставът на домакините. Крайното подреждане ще стане ясно днес, когато приключват пресявките при мъжете. Екипажът Крум Дончев и Петър Йорданов с Форд Фиеста заема 5-то класиране след първия ден на рали Хърватия, кръг от европейската трофи рали купа. Начало е представителят на... за голямата награда на Япония. Третият е Фернандо Алонсо с Ферари. Тренировката за място започва в 8 часа. Финландецът Яри Мати Латвала с Volkswagen е начало след първия ден на рали Франция. 11-ти кръг от световния рали шампионат. Втори с изоставане от 8 секунди от Латвала е неговия съотборник Андреас Микелсен от Норвегия.